Баба Пена отишла на доктор. Сяда и казва: „Докторе, всичко ме боли. Където се пипна, боли.“ Докторът я гледа, преглежда я. Нищо и няма. „Добре, бабо, покажи къде точно те боли.“ Бабата сочи с пръста си рамото. „Ай!“ сочи коляното. „Ай!“ сочи челото. „Ай! Ей, тука най-много!“ Докторът я погледнал, усмихнал се и казал: „Бабо, пръстът ти е счупен.“ Един човек продавал магаре на пазара. До него се приближава друг и го пита: „Абе, защо го продаваш?“ „Ами защото е много умно.“ „Магаре и умно? Айде бе! Ела, ще ти покажа.“ Завел го до кладенец. Магарето надникнало вътре и поклатило глава. „Видя ли, брат?“ казал продавачът. „Проверява дали има вода.“ И? Ако имаше, щеше да пие. Поп пътува с влак. До него сяда непознат и слага тежък куфар в багажното. След малко попът се обръща към него и пита: „Извинете, какво има в куфара, че така тежи?“ „Бомба!“ отговаря човекът спокойно. Попът побледнял, започнал да се кръсти и да мълчи. След 2 часа влакът стига последната спирка. Мъжът става, хваща куфара и казва: „Айде, отивам да се видя с тъщата.“ Попът: Не дей, чедо, вземи мен, остави бомбата.“ Баба се качва в автобус, сяда до млад мъж и го пита: „Момче, на коя спирка трябва да сляза за болницата?“ „Ами, след 3 спирки.“ Бабата стиска бастуна, преброява: 1, 2, 3 и... Блъс! Удря мъжа с бастуна. „Бабо, защо ме удари?“ „Ами за малко да ме излъжеш. Бройката ми излезе, ама още сме в тунела.“ Бай Иван купува нов телевизор. Слага го в хола, пуска го и жена му казва: „Абе, Иване, този телевизор не показва никаква програма.“ „Спокойно, ма!“ „Ама няма и звук.“ „Спокойно ти казах.“ Какво му е хубавото тогава?“ „Ами не говори, не спори, не пита къде съм бил, злато е.“